Дойде време да ви покажем и новата техника DJI Air3S с феноменална камера, даже две. Една телекамера, 1,15 мисля, че беше инча, и основната 1 инч. С Obstacle Avoidant, LiDAR, тия неща всеки може да ги види. Въпросът е, че сега за първи път ще го пускаме тук до Сепарева баня. Взели сме разрешение от ГВА за полета, така че абсолютно всичко е легално. За да вземеш разрешение се изпраща имейл. В ГВА-то си има специална секция, където може да се вземе бланка за попълване и се изпраща на UAC кльомба, ще го видите. Изпраща се имейл и в рамките от 7 до 10 дни те отговарят дали може да се лети или не. В тази бланка се попълва и категорията, която имате. Аз в случая имам всичките A1, A3 и A2. Всичките, които са за този клас дронове. Трябва да се маркира дрона с номера на пилота, което означава, че дори да падне, винаги може да се види кой е ползвателя. Искам да видите разликата от Air3S и Mini 2. Не, няма разлика. Как да няма? Няма никаква разлика. Сигурно, да. Сега да ви покажа, ето така трябва да си сложите номера отстрани на дрона. И ето така номера на пилота. И ето е разликата. След малко Mini 2 ще снима Air3S горе във въздуха. Не знам какво ще се получи, дано не падне някой от дроновете, пък и да пада, ако ще пада да е Mini 2, аз вече съм я, както се казва, прежалил. Но чисто новия дрон за първи път ще лети. Хайде! Това беше от нас. Ако клипа ви е харесал, вижте и този тук. Чао!